Какво става, гайз? Днеска сме в канала, в който клиповете просто нямат обработка, нямат тъмнейл, нямат интро, аутро като хората, просто без обработка. Да, тук нямаме апнати, което на мен не им пречи, ще откачвам клиповете без обработка, нормално е. Но от сега предупреждавам, тук ще предупредя в главния канал, за който както винаги няма да има линк в описанието, понеже не искам да си вадя абонатите от такива канали, които са препоръчали главния, примерно, въпреки че и то е мой. Искам вие да си ме намерите. Затова няма да дам линк. Вие си ме намирате, ако ви излезна. Ако не, много здраве. Така, предупреждавам. В това клипче няма да изкарам нито една стотинка. Това клипче няма да бъде премахнато за копирайт, може би. Защото тази песен, доколкото знам, няма авторски права. Качвам клипа късно. Поради причината, че аз вече имах реакция на този клип в точно този канал и в главния, но Ивани и Лили Спаначкова решиха да ми страйкнат канала, което означава, че директно клипа се маха. Имам страйк на канала в момента. Още 2 страйка и канала отива на кино. Нека да започваме. Моля ви се, абонирайте се за Лили Аначкова и Иван футболиста, не знам там как се казват. Абонирайте се и моля ви се, не ми страйквайте канала. Нека започваме просто. Започваме, да. Усилвам малко. Тази история скандален край. Wait. Значи, сега. Значи. Просто вижте бакграунда колко е замазан. И са оставили това момиче, което просто е отчаяно от живота. Всички са замазани, само тя и, нали, Спаначкова са в кадър. Така да го кажем. Просто вижте колко е отчаяно. А нашия играч, разбира се, винаги гледа се едно може да ме пребие. Той може, но няма да. Първо, значи, канала ми е за 13+, моя. Знаете си. Второ, техния канал го гледат малки деца с... Знаеш, може би 90% от аудиторията им, даже 99%, е деца под 10 години. И не мисля, че те трябва да чуват тия думи и като цяло тия движения, които Аначкова прави в момента. Не мисля, че е окей. Аре, аз също не съм много голям. Даже изобщо. Ама, мек. И разбира се малка реклама на мърча, но това няма значение. Кринжна. Идвам да те ризна. Брат, това с ризването, да го кажеш така, не на български, да просто не звучи добре. Идвам да те ризна. И това са хора на може би 30+ години, не знам. Дали да изляза с Иван? Тук се получават историите на 4 годишните. Докато си говорих и за оранжево-черни сцени, се случва това. Дали да изляза с Иван? 4 годишни истории сега. И пак черно-оранжеви шеги. Просто аз не искам да използвам такива думи.
Наистина не искам да ги използвам. Но, защото може би канала ми го гледат и по-малки от 13 годишни деца. Но това е прекалено провокативно. Не, нищо не ми се случва на мен. Просто 10 годишните, които може би си кръшват с Паначкова, да виждат това нещо не е окей. Какво ще кажете? Дали да излезна с Иван? И Иван в същото време да са кефи, че Пански е с малка чашка за клипа, за да може 10 годишните деца се дърват на екраните. Така. Разбира се, някакъв аутфит. Не знам как да го кажа. И пак без... Няма да го кажа по този начин. Частта, която се слага отпред на женското тяло. По-точно сътян, да. Ако някой не разбира. Ей! Чухте ли го това? Кажи отпред ли на задната седалка? Дали е това, което аз си мисля? Може би ще си говорят колко им е хубав канала. Може би ще правят понички и ще раздават на децата. Или ще се думка. Ето реклама е на Инстаграма, разбира се. Всички погледи са в нас, чашите на екс. С моите момичета пак сме им комплекс. Хаштаг bad bitch, тренда разбива. Ни е трябвало да излезне по тениска. Само. Камера, екшън и любовни сцени. Ти си най-добрата рататата. Дай да палиме колата. Искаш да съм твоята секси лейди. Намалям кринжане. О май гъд. Търсиш си белята рататата. Искаш да съм твоята секси лейди. Те са клювани. Добре бе, маник, защо той е Иван съм се за Алфа, Сигма, Гига, Ниге, Скибе, Денега, Машкар, маняк. Виж как гледа, някакво... Брат. Няма да коментирам. Са бесни, само лаят и ни правят още по-известни. Но се обясняват на сериозно, се взимат. Те се комплексират, а мене само мотивират. Айде стана на Шаран. Не мисля за тях, а ги газя. На тяхно място и аз щях да се мразя. Брат, според тебе, ето стана на Шаран. Как може? Ще избута я, бе. О, Шарана стана човек, се ядоса. Добре, как се сгърчи така? Не мога. Палиме колата, рататата. Искаш да съм твоята секси лейди. Oh yes, come on baby. Първо е брачна нощ. И трябва да снимат това върху легло, така ли? Не сваля перуката и перуката на мейкна. И дрехите. Братле, това го гледат 10 годишни, даже по-малко. И разбира се, извращението на човешкия живот. Което... Положението не е добре. И разбира се, някаква си реклама, както винаги. Благодаря, радвам се. Така. Съжалявам за това, което ви причиних. Отделяте 9 минути от живота си, за да изгледате клипчето. Лайк, дислайк, какво искате удряте. Абонирайте се, ако искате. Не вас задължавам. Няма да кажа абонирайте се, за да можем да ударим Лили Спаначкова в лицето. Не, абонирайте се, ако искате, лайк, дислайк, каквото искате. Ако сте стигнали до тук, благодаря ви за гледането. Това е малкия канал. Надявам се някой ден да ви излезне и големия канал. Чао!